Јас е изработка на милиброд. Милибродот што е, гледате кој това што доставивме, е малце по-богато тесто, и нели узами се ставивме млеко, него мислих да се вода толкова млеко, ставивме јајца, по-голема порција на житер, малку маргарин, това тесто стува како по-тешко, по-богато, и заради това го зголемихме и процента на додадения квас. Преди трябва се кога работихме ръжаво тесто, но го намалихме квас. Не поднесва. Това тесто поднесва по-голяма порция на квас и по-дълга ферментация и да не е много твърдо, по-меко тесто. Айде да видим и експириенс от сега. По-меко нека. На какво да го ставите на това и по-мекичко. Ама това все пак много меко. Много брашно. Дайте ми брашно и цялото брашно, какво случи. Не, това вече няма да е много. Не иска да има вода, трябваше това с млеко да се разформи, никаква вода да не става. Да, вода и да не се става. Ясно, така уча по вас? Да, много.